Здравейте, приятели! Как сте? Днес ще снимаме едно видео за грим и нови покупки. Днес ще ви покажа ето тези две палитри на Essence. Едната е за сенки за очи, а другата е хайлайт и руж. И освен това ще пробвам ето тези гъбички блендери на Jumbo. Купих си ги от тук. В момента съм в България, както може да забележите, не съм вкъщи. Но палитрите си ги нося от Испания и гъбичките си ги купих тук. Така че днес ще пробваме тези нещица. И това е за сега. Хайде да започваме! Вече подготвих кожата си за грима. Ако искате да видите кои кремове използвах, защото имам доста нови от тук от България, може да го видите в моят Инстаграм. Значи гъбите, които си купих от Jumbo са различна форма. Едната по-скоро наподобява Beauty Blender, а другата Real Techniques. Аз ще използвам едната, защото няма смисъл да оголемявам и двете. Така че мисля, че ще използвам тази. И да видим дали прави добре грима, дали има много пори, които задържат. Това е най-важното за гъбите. Не това дали са по-скъпи или по-евтини, ами по какъв начин ни помагат с грима. Защото понякога са много порести и целият фондиотен влиза в тях и всъщност не остава абсолютно нищо на лицето. Друг път са много твърди и като правим това движение, вместо да слага грима, те го махат. Така че ще видим сега как са тези гъби. Вече намокрих гъбата и честно казано е прекалено твърда. Няма да говоря преди да съм я пробвала, обаче изобщо не ми вдъхва никакво доверие. Сега ще видим как ще слага грима, но мисля, че ще трябва да използвам четка, защото това е супер твърдо. Първо си слагам малко гланц на устните, за да хидратирам устните, докато правя останалата част от грима. Ще направя много натурален грим с продукти, кремови продукти, но разбира се ще използвам двете палитри на очите и също не знам какво ще си сложа. Така че не може да е много силен грим, защото кожата ще бъде с много лек грим, така че да. Сега ще видим как ще станат всичките неща. Започвам с праймер. Ето този на Estée Lauder използвам. Взех си този праймер, защото е малък и малка бутилчица и за път е чудесен. Единственият проблем на тази мостричка на Estée Lauder е това как го изваждам от тук. Добре, че имам ногти, защото иначе не знам. Слагам само в Т-зоната. И сега използвам този крем за слънце с цвят вместо фондиотен, защото не ми се използва, честно казано, фондиотен при тези горещини. И го смесвам с този праймер, който е малко по-бляскав, така да се каже, на Oriflame. Много ми харесва. И сега ще използвам гъбата, да видим как ще се справи.
Супер твърда. Супер твърда. И защо? Не. Много зле. И защо не прави нищо направо? Ми се зачерви кожата. Ужас. Използвам една четка, защото тази гъба изобщо не ми постави абсолютно нищо на кожата. Единственото, което стана е, че ми се зачерви и много зле. Сега ще я пробвам и с коректора, но силно се съмнявам, че ще направи нещо, честно казано. Сложих си една капка фондютен, защото този BB крем, който е с 50 SPF фактор, има малко розовеникъв цвят и вече ми е малко светличък. Затова добавих освен кремчето и една капка от този фондютен на Maybelline Superstay Matte. Хайде сега да дадем втори шанс на гъбката с коректора. Слагам малко. Не правя цял триъгълник. И ще използвам тази част, горната. Прекалено твърда е. Много твърда гъба. Много. Направо ме боли кожата. Но с коректора се справи много по-добре, отколкото с фондютена. Предпочитам четка 100%. Или нормална гъба, не тази. Хайде отново да я пробваме с бронзера. Започвам от тук, защото е където най-малко се вижда, ако нещо се обърка или не го разнесе добре. Дойде часът на истината. Окей, в крайна сметка какво мисля за тази гъбка? Но не знам колко ми струва точно. Малко, около 2-3 лева, нищо не е. 4, не знам колко беше. Обаче, прекалено твърда е. За места така по-малко като коректора или бронзера, така да по-малко място става. Обаче за цялото лице изобщо не. Прекалено е твърда и аз това, което сега вече като я имам, разбира се, няма да изхвърля, но ще я използвам като след четката. Първо ще си блендвам с четката и след това вече, евентуално отгоре, ще мина с гъбката, само за да може гримът още повече да навлезе, да кажем, в кожата, но тази стъпка не е нужна по принцип, ако имаш хубави четки. Не си заслужава. Не си заслужава. Няма да я изхвърля, но не си заслужава. Но със сигурност няма да я използвам толкова, колкото, например, Beauty Blender или гъбите на Real Techniques. Просто прекалено твърда е. Да, не събира много фондютен, не е много пориста, но е много твърда. Просто тази гъба е толкова твърда, че прави кожата да почервенява и направо боли. Тя изобщо не отскача. Нормалната Beauty Blender, като направиш така, се свива. Тази е толкова твърда, че изобщо не подскача. Не. Сега това, което ще направя е да фиксирам цялото лице. Не обичам да правя бейкин, нито пък да фиксирам с много пудра, така че с една такава голяма четчица фиксирам цялото лице и това е. Под очите. С много малко прах. Взимам супер малко прах. Сега ще си направя вежичките. Ето с едно моливче. Това ще го сложа на бърза камера, защото сте ме виждали 100 000 пъти как си ги правя.
Слагам си малко бронзер на прах, защото палитрата, която ще използвам новата, няма. Има само руж и хайлайт. И това, което ще направя сега, е свивам ето така четката и ще си сложа точно в средата на окото, към края, издължавайки ъгълчето и сливайки го с натуралната сянка или бронзанта, който сложих ето тук. Слагам по този начин бронзанта, защото първо, че ще ми направи натуралната сянка, която ми прави косата, когато си я сложа така. И второ, защото палитрата, която имам за сенки, новата на Essence, единствено има блестящи сенки и само една, която е мат, и нямам нито един цвят, който да ми служи като преливащ, да кажем. Има само един и той е тъмен цвят. Сега ще видите. Така че слагам тук края на окото и изтеглям долу тук. Ето така. Съвсем натурална. Окей. И сега вече ще продължа с руж от палитрата. И също така хайлайтер. Мисля, че ще използвам този руж. Той е прекалено тъмен, но този пък е много оранжев. И мисля, че ако сложа много малко от този, много малко количество, ще ми стои добре. И след това ще използвам този хайлайт, защото за през деня мисля, че ще ми стои по-добре. Този е прекалено светъл за мен, а за през нощта бих сложила от двата. И всички, както ружа, така и хайлайтерите са лъскави, така че трябва много да се внимава. Ще направя ефекта все едно мокра буска. За лятото е супер, обаче трябва много да се внимава. Така, добре, че тези палитри имат огледало, мога да го използвам. Така че, ето започвам. Слагам съвсем малко. Искам да внимавам, защото в противен случай, ако сложа прекалено много, после е опасно. Много е пигментиран ружа, прекалено пигментиран за руж. Така че сега трябва да блендваме много добре. Ето за това може да ни послужи гъбката. Така е много по-добре. Хайде сега да сложим и хайлайта и след това ще преминем към другата буска. Вау! Окей. Палитрата е много пигментирана, много пигмент има. Аз обичам хайлайт, обаче не толкова. Мисля, че прекалих. Както знаете, винаги си слагам тук точно на наслето и ето тук между веждите. Под веждите и на очите няма да слагам, защото сега ще използваме палитрата. И малко на устните. Харесва ми. Значи палитрата е много пигментирана, трябва да се внимава изключително много, но честно казано ефекта много ми хареса. Като пробвам и другия руж и другия хайлайт, ще ви разкажа допълнително. Както виждате, единственият цвят, който е мат, е ето този в средата и е прекалено тъмен, но ще започна с него, разбира се, това е, няма кой друг да избера. Този цвят много ми напомня на един, който аз много използвам от Urban Decay и няма да го използвам този път, за да не се повтарям. Искам да пробвам нещо или това зелено, или това синьо, не знам кое от двете да избера. И сега ще видим какво ще излезе, но първо започваме с ето този цвят мате. Слагам го ето тук най-накрая под формата на триъгълник. Сенките също са доста добре пигментирани, честно казано. И след това
каквото ми е останало от четката, просто продължавам към началото на окото, за да се получи нещо като дъга, но много добре прелята. Сега с една по-права и плоска четка ще нанеса кой цвят. Ето този цвят. А пък зеленото ще го оставим за отдолу. Този цвят го слагам в началото на окото, защото мисля да направя окото тип ало, което е, как се казва? Тип да има светлина в средата на окото. И сега взимаме от една още по-малка и плоска четка, златното. И го слагам точно по средата. И преливам с едната четка единия цвят. Четката, която си беше този цвят сложен. Сега с една такава пак плоска четка взимам зеления цвят и го поставям отдолу. Много залепено към миглите. Има сякаш златни частици, много хубав цвят. И сега с една малка и кръгла четка ще вземем от бронзера, за да прелеем отдолу. Защото иначе изглежда все едно е във въздуха. Използвам сега една чиста четка. Сега само ми остава да си сложа един зелен молив, ако изобщо съм си взела ето тук в линията долната на окото. Миглите, ако си сложа айлайнер, не знам дали ще си сложа, защото искам да се вижда този ефект на окото, може би няма. И да си направя другото око, устните и се връщам, за да ви дам моето мнение относно всичко, което пробвахме днес. И това е крайният резултат. Надявам се да ви харесва. На мен лично много ми хареса как се получи гримът. Значи, крайното ми мнение относно всичко е, че двете палитри на Essence определено си заслужават парите, защото, както знаете, Essence е много ефтина марка и гримовете, сенките всъщност, разбира се, че това не е палитра за ежедневно ползване и не е палитра много функционална, така да се каже, защото има само един матов цвят, всичко друго са глитер и така нещо по-специално, по-под цветове. Но пък за тези пари не знам точно колко струва палитрата, но със сигурност е много ефтина. И ако имате още една нюд палитра в колекцията ви, тази наистина много ще ви послужи. Цветовете са много пигментирани. Както виждате, изобщо не използвах фикс, нито нищо. Само така, с четка, много добре се поставят и личи си, че са хубаво качество. Така че, да, препоръчвам ви я силно. След това тази палитра, която е с руж и хайлайтер. Какво да ви кажа? Значи не е за всички типове кожа, но пък може да се използва. Това, което направих, аз сложих малко беличко ето тук от този белия хайлайтер, точно в началото на окото.
И тук отгоре добавих от златния, тъй като другото златно, това на сенките, е много по-наситено и тук не стои хубаво толкова наситен цвят, така че използвах пак този. Иначе ружа, ако слагате малко, стои хубаво, честно казано. Много ми харесва как се получи крайният резултат. И да, от тази палитра също съм доволна. Сега минаваме към гъбките на Jumbo. Ето ги. Не намокрих другата, така че не мога да кажа моето мнение относно двете гъби, но мисля, че ще бъде същото. Но тази гъба изобщо не ми хареса. Много е твърда, много трудно се работи с нея, премахва базата. Единствено, ако е нещо много малко, коректора или бронзанта или нещо, което искате да прелеете, но много малък участък, може да се използва, но за цялото лице абсолютно не. И мисля, че до тук сме с това видео. Много скоро ще направя друго, което ще бъде покупките ми от България, така че ще се радвам да гледате също. Дайте палче нагоре, натиснете камбанката, абонирайте се за каналът ми и последвайте ме в Instagram и до скоро! Целувки! Чао!